Спасе, равенство за първи път не победихме Люксембург. Доста се ядосваше на терена. През първото по време като че ли бяхте доста така разконцентрирани и влезнахте слабо мача, както каза и селекционера. Второто по време направих всичко може да обърнете, но не успяхте. На какво се дължи тази корна разлика в отбора? Да, така е. За съжаление стартирахме много плахо. Много грешки допускахме и така ни давахме на противника доста контратаки да направят. И за съжаление така допуснахме един гол, който второто по време така се опитвахме да обърнем матча. Върнахме един гол, но не успяхме така да отбележим още един, който толкова много търсихме. Няма какво да се оправдаваме един на един. Недобра игра, но давахме всичко от себе си, да мога да обърнем. Какво е тази промяна между първото и второто полувреме? Не знам как да ви кажа. Проспахме първото полувреме. Ти беше най-близо до ситуацията с играта с ръка в наказателното поле. Какво се случи? Имаше ли така? Да, аз мисля, че имаше 100% дъспа, но сами виждате, че съдията като не е свирил дъспа. Ние колкото и да протестираме, няма какво да направим. Но за мен това е чиста дъспа, защото той, аз бях точно пред него и той си сега топката с ръцете. Във втори пореден матч допускаме гол в трета минута и след това ни трябва доста дълго време за да се ориентираме. Попадението ли ви шокира, тъй като започваме с доста офанзивен състав? Ти, Краев, Ивелин Попов, Неделя в атака? Ние дойдохме тук за да победим. Това беше нашата цел, ние излизаме всеки матч за победа. Но, как да ви кажа, пак ще се повторя, проспахме първото по време, за съжаление отбелязахме гол. Търсихме до последната минута да обърнем матча, но не се получи. Няма какво да се извиняваме сега. Направихме сол първо по време и мисля, че добро второ. Ти беше герой срещу Холандия, след това пропусна няколко матчи поради контузия. За нещастие сега участва в тези два матча. Какво настроението в отбора и как виждаш ти обстановката в тима в момента? В момента обстановката е доста добра, доста добър колектив сме, добри треньори. Мисля, че вървим в правилната посока. Имаме да подобряваме така, доста неща, след като доста мачове така навънка не успяваме да победиме. Трябва да работим това. Треньорите са за това. Ще направят оценка на всичко това, което сме постигнали до сега и надявам се за напред да не ги повтаряме тези грешки, които имаме.